почва с Систива. Първият фунгицид за третиране на семена, осигуряващ най-дълга защита и срещу лисни заболявания през вегетацията. От сеитба до пролетта. Мисията Ксемиум на БАЕСЕФ продължава с Приаксор. Първият фунгицид за лисно приложение Чикли. Комбинация от SDHI и Струбилорин. Двата най-нови класа растителна защита. Ксемиум с уникалната си мобилност и дълга защита. В комбинация с най-новия Струбилорин F500. Това е Приаксор. Космическото постижение на БАЕСЕФ. Приаксор. Бъдещето днес. От БАЕСЕФ бяха поканили близо 300 земеделски производители на премиерата на новия си фунгицид Приаксор. Срещата откри менеджерът на компанията Ваня Горчева със сериозна заявка за силен сезон. Стартираме годината с пълно портфолио продукти в основните полски култури на България. Продукти, които ще отговорят на вашите очаквания и нужди да решите всеки конкретен проблем на полето и да го решите рентабилно. Само година след представането на Систива, който в продължение на 5 месеца перфектно защитава житните култури от болести, компанията излиза с нов клас растителна защита – фунгицида Приаксор. Молекулата на Ксемиум е така устроена, че има две различно заредени структури. Една за движение във водна среда по проводящата система и втора за движение през восъчните слоеве и през бариерите на клетките, за да достигне SDH ензима, да го унищожи и по този начин енергията на клетката, на гъбната клетка спира. Биатлон 4D е новият голям хербицид в България. Днес той се използва на над 2 милиона декара. Биатлон 4D има действие на над 85 плевели злайка, врабчеви чръвца от ефемерите, куприва, летка, паламида, подрумче и така нататък. За да се постигне максимален резултат в слънчогледовото производство, се изисква справяне с болестите с помощта на Пиктур и Ретенго. Акцент при царевицата беше поставен на хербицида Рекорд Нов. Рекорд Нов съчетава в себе си два продукта. Нов продукт Калам, който благодарение на комбинацията си от активни вещества дава сигурен контрол върху всички широколистни плевели, и Келвин Ултра, продукта, който е доказал, че можем да го наречем мощен баурицид. За доброто развитие на рапицата е задължителен контролът на плевелите и болестите. Пиктур е отличното решение срещу склеротинията. Специалистите от БАЕСЕФ препоръчват влизане и с фунгицид с растежно регулаторен ефект – карикс или карамба. Направи си сам пакет е промоционалната програма на БАЕСЕФ, според която всеки фермер може да направи избор в комбинацията на два или повече продукта в житни култури, в това число фунгициди и хербициди.